Здравейте! Днес е понеделник, 12 май. 13. 13 ли вече? Аз пак съм назад. Вчера беше 12. Жената ни е с оператор. Вчера беше 12. Днес пак съм на село. Продължавам казуса, не знам дали сигурно съм ви го показал в предния епизод или сега може да ви го покажа. Сигурно разбрахте какъв беше проблема с банковата карта на майка ми. Днеска, вчера в неделя, фактически вечерта, я взимах майка ми с мене обратно в Сливен. Днеска са ходили с жената до банката да се занимават с този проблем. Оказва се, че картата е блокирана. Обаче той явно се го правят нарочно, понеже сега са сключили някакъв договор с MasterCard и всички карти, които са други модели, като на майка мисля, че Visa беше. И трябва да бъдат сменени, обаче те той не го казват. Защото като са били в банковия клон днеска жената с майка ми, имало и други хора, които са оплаквали, че не могат да боряват с банковите карти, просто понуждават се хората, без да съобщават, без да казват нещо, че имат проблем. И те блокират карти на хората и ги карат да се отиват поетапно да се ги сменят. Сега днеска са накарали майка ми да се пусне заявка за нова карта, която сигурно после ще бъде платена там, ще взема толкова сума за картата, не ги знам. По принцип на мен всеки път ми взимат за всяка карта там 5 по 10 лева. Те не ги казват тия неща, но си ги пишат там към сметката. Другото, което и по никакъв начин не казват защо е блокирана картата тази, която е в момента. Ами някои банкомати блокират карти ми. Какви ще блокират, без да съм объркал пин-код, без нищо. Ай те са блокират картата от само себе си. Това са въпроси, дето ги обсъждахме и в предното видео, което хича ми харесва тия неща, които ги правят. Сега другото, пак трябва да разказват майка ми. Майка ми, днеска е казали, като има проблем с банковите карти, да се обаждат на националния телефон. Аз нали ви казах, че се обаждах на националния телефон, там изобщо не ми обърнаха внимание. Там пък ми казаха да отида титуляра до клона на банката. От клона на банката казва да се обаждат на националния телефон за услуги. Как майка ми, която ни чува, ни може да се разбере по телефона нещо, как ще... Възрастен човек, който не може да боряваш с тия неща, как се оправи самичък с тия? Да се обажда на клонови, на диспетчери и там нататък и тем подобни глупости. Значи бяха приели някакъв закон за тия банкови карти. Остави го, то те си... Бяха приели някакъв закон за тия сметки, че не трябва даже когато взимаш само пенсия и всички ти пари ги взимаш, ти влизат като пенсия и ги използваш за храна и за такива, като не ползваш за някакви банкови разплащания. Карти би трябвало да не ти взима банката там и пари притегли нещо. Взимаха някакъв закон, тия неща изобщо не ги казват. Жената ми прави знак, че се приказва, но ти си оператор днеска и седиш, защото утре няма да те взема. Сега жената, понеже почува понеделник и вторник, ръката ти е тук, защото не виждаш и какво снимаш се изобщо. Тук ми е тук. Те чукай само леко на екрана. Доста му наказал на правоцей. Дръж там ръката сега. Понеже слънцето прави зайчета и тя държи ръката. И не ми прави знаци, защото няма да взема утре. И днеска съм я оставил на село, има намерение малко да поработи, обаче то времето е толкова кално, че аз и сега имам още малко време до смърчаване, даже може да поработя след смърчаване. Може би времето е да е с мене. Времето е с тебе, да. Утре да релаксирам тук. Няма да бъде, утре ще работиш ти тук. За какво дойде да релаксираш? Да релаксирам, акото искаш пей. То няма толкова салата. Ако искаш, може да садите там малко пипер с майка. Когато станеш... Как се сади пипер, само че няма може да го заснем епизода. Как се сади пипер. И понеже е много кално, аз се продължавам тук да се правя заготовки за капкото
На Пояни може би ще включа камерата пак да ви покажа малко, но предния епизод ви показвах как ги работя. То вчера беше ужас тук. Цена на масата да правя заготовки, то спря да вали. Тръгвам да правя другата работа, пак почва да вали. Пак на 5-6 пъти се връщах на 5 назад. Обаче успях да свърша хем малко заготовки да направя, хем да свърша. Аз не съм ви показал май на видеото, успях да ги сложа четирите кола. Е, сега ще ви обърна след малко камера да ви покажа коланите, как съм ги сложил отгоре върху. Да, ги сложил. Олеги, ма то много файда няма. Добре, хайде спирай видеото сега. Еми нищо, нека така поне да не е такова. Спирай. Да не е тук. Ето така успях да опъна коланите отгоре. Казвай ви тук. Ги забих коловите с по една вида в тези струбчета. Струбчета са много стабилни, съм ги направил с камъни, с пръст, с пясък. Само не знам колко се опъва. Тук сложах този стълб отгоре като тегач. А това тези скулчета тук нищо не държат, другите дец ги забих. Само тези са старата ми система, но сложах ги и тях колани там. Да има 4 колана. Ти не ви го показах вчера, защото бързах да пръскам, пак закъснях. Правях разтвори. То е едно и също, няма смисъл, ние също дава да ги показвам. Аз вчера напръсах, то след мене валя. Никаква файда ма е няма, дано нещо да... Мина там половин един час преди да завали, дано да има файда. Едва ли ще изсъхнал обаче от пръскането, че... Поне въшките да уморил. Колона големия, ела да го видиш, щупен. Щупен се от водата, той беше натежал. Ами за дявол няма горе или какво? Не, той понеже е изгнил. Не е изгнил, бе, зелен. Какво? Големия клон. Дето имаш най-ново слизи на него. Ми натежал е. Ми щупен е. Ами той е щупен, понеже е вътре гни там. Не спомням, кой му направи. Не съм го видял. Ми, не съм го видял, вчера не беше той. Той сега да дъждовече. Ми дайде, дали ние сте счупил с нощи. То не е имало буря, то ще е да има листа тук. Вчера е валяло само. И то много сливи имаш на него. Ми отрупан. Да, беше отрупано. Няма го. Бе, нищо бе, там аз се подовидал. То си знае там само. То да много се запази изискано. Сега остана ми няма един сливи тази година. Той имаше най-много сливи на него. Те сега като се изчупило, те ще изгинят. Трябва ще май да ви разредим малко. Не, той има още сливи, ама не са такова. То склон няма да се. Не, че голяма ми изчупен. Тя не вече загинала всичките, то нещо ги иде там коровяра. Аз пръсках с B58, но то трябва да го намериш къде е ларвата и да го таковаш. Да умориш. Аз сега да пия вода, къде го ставаш шишето му? Говоря тук. Ето го там отзад. Слия ни пия толкова с дама, като долу на село голямо пие на вода. Ооо, тя е студена, ма. Хладилника ли беше? То днеска времето студено. Аз къде ги оставяте? Я подавя тези мърко, че не става му лече там. Че скажете. Тото и става ли нещо от тях? Не знам.
си. Е, там имаше по земята и таки с плачета, намери ги всички да ги оправя, да не са пуснати там. Ами там е таки с плачета някъде да има пуснати по земята. Няма ли? Там през вратата, отвънка там деца другите малкучи. А, той има там до оранжерията и не плачета. Трябва да видя в този пакет, че май има още дини. Дини били скарали се, а утре трябва да ги дам. Не, тук имаш някъде в този пакет. Да, в този пакет ще трябва да ги пристея. Ама те нещо не са излезли там, те са глупавите дини. Ама те са осали купечките, мислим, само пари даваме за тях. Нищо не излязло, царевицата излезе, ти да я двикаш за тази царевица. Че няма нищо да ами стане. Ами то май тези деца. То май от тях ще ами, стане. Ами иначе, което си и такова домашно, купешките неща да върват на такива. Те са си там за възможност. Ами за какво даме пари за тях? Те е там, де, и тези фирма един ги начукали там тези дини там в главата. Ми утре по-хубаво вече, като може да се влиза. Ще ги разгледам, а има на аудит не са изкарали. Той Краси Вачев каза за кои фирми там. Опал Зи, едната беше три фирми, дето тя купува семена и гарантира. Тия другите всичките буковите. А ние тези нали ги поръчаме по интернет си. Ами аз сега трябва на тесна градина БГ да им се оплача, че за нищо не им стават семената. Те нали са там уж официален сайт, там всичко точно. Кой им точно тук? Те и другите ни издадоха, тия са пъпещи дети с един къща, нали половината ни издадоха. В боя сума бяха. Аз ги имам там даже, те са в, нали, в имейла ми пратяха там, какво съм поръчал, имам ги сума от 3 години. Значи ви казвам, градина БГ, половината семена, где съм ги поръчал, нищо не излезе от тях. Аз нито рекламирам, нито такова, обаче казвам истината, която и. Ето сега, днес съдихме тук на село семена от семи. Първо съдих в кофички семена. Цяла вечер ги държава вода. Половината пъпещи единки, половината не издава семената. Тук съдихме направо в почвата пак семена. Те, да кажеш, не сме ги съдили. Тук ги съдихме преди 2-3 седмици, беше топло времето. Да кажеш, че се измъзнали, нещо не се измъзнали, просто семената не стават. Да ги продават там и доста сума са там, в сайта на градина БГ. Аз понеже не го препоръчаха този сайт. Поздравих от него. Има наистина всякакви семена, кой който си поиска там. Китайски, японски, азиатски, всякакви семена може да се поръчате, обаче явно не ги проверяват семената, где ги поръчват. Сега ми каза, хората си подарят семена директно от такива сайтови, които са на доказани страни производителки. Полша, Унгария, подадат се директно хората от Унгария, от Полша, от Чехия, Словакия, там от такива сайтови се търсят и пращат им ги с куриери и идват до България. За семена и такива и торови даже се поръчват по този начин. Аз не съм се занимавал, то трябва да знаеш език, само предполагам, че има на английски там в сайтото някакво меню, няма начин да няма. Просто трябва да знаеш кои са позициите и кои са сайтовите. Трябва да се потърси нещо в интернет. Не ми остава време да се разтърса. Някой ако знае
някакви сайтови, дет може да се поръчва семена, за до година да знаем. Това са... Маска. Ти? Ана, ще пършиш ли? Няма дядо. Имаш там, на потила имаш дядо тези неща, не? Кои дядо бе там някой? А, те са... Те се казваха тия двамата младите, където са с двете деца. Как им беше канала на тях? Дето момчето беше пчела, се правеше пчелин. Бяха си купили някакви немски семена. Сумати... 5 семенца, бе. Колко евро там бяха дали? Вот имаш точно 5 семенца. Краставици ли какво бяха съдили там нещо? Ми, и такова. Показваха, жената показваше момичето. Вот е само 5 семенца. А беше бая сума там, 5-6 евро ли бяха, колко бяха? Ти с 5 семена, колко краставици ще изкараш, за да си избиш пъти, дето ти ги дал само за 7, смятай. И зато и че пак като се поръчва такива неща, трябва да се знае език, да знаеш ориентировъчно броя на семето. Значи, по принцип, аз тези от градина БГ, които си ги пише, вътре пише, нали, ориентировъчно колко семена да очакваш в упаковките. Специално за това и нещо, семената си бяха колкото си пише в сайта там. На едните семена пише, че са малко по принцип бройките там. 20-30, другите бяха над 100. Най-различно там семена бяха по по-изчантените сорти и по-скъпите, наистина си бяха по-малко бройки семената. Ама аз ми трябва тази да видя дали ще стане нещо, което да го видя сорта, дали стане. Ама то, като си го платил и като ни изникне нищо, като сял, купаем тогава. Някаква гаранция има ли, не знам. Днеска ще видим, май ще минете и в разговор с тази пак. Аз забелязах, че хората обичат май такива приказки повече. Аз не съм много сладкодумен. По принцип обичам да приказвам, ама нещо решъка ми е много слаб, богат. Хем съм висшист инженер, обаче много ми слаб решъка. Има някои хора, дето им върват приказките на мене. Тос обаче е запушен тосно от куче. Нещо е стомално тук. Куче е запушен. Тук не е станало нещо. Не. Трябва ме да не го щупа сега зими, да ги въртиш много и няма ножа в мене. Ти ще го оставя да сега. И така, тук се правят готовки за гнездата. Надявам се да успеем да захраним всичките гнезда някой ден. Докато не са пораснали големи. Дано да пораснат де. Сега времето е дъждовно, още не се е наложило да поливаме. Но скоро време трябва да се поливат. Те станаха дулска гнезда. Не знам, майка ми, как ще ги поливат. С колбата и с леката, изобщо забрави. Тя си иска на вада да ги поливам, а как ще ги поливаш на вада? Като станат големи, като пуснат големи ластуни, пак не става на вада да ги поливаш. Колко да се направи вадата, трябва да вари с водата напред и тя водата се губи. Капкото е хубаво, обаче трябва човек, който да разбира и да гледа, да ги следи. Насякъде дали има капка, на ние не се занимава просто.
да ходи да ги проверява тези капките. Някой път се запушват тия капкообразователи, спира да тече. Това е капката и като поливаш с капко, пак трябва да се наблюдава. А майка каза, че капкото било пълна глупост за нея и не се занимава. Викаме, добре, как ще ги поливам тогава с тия? Навада ми, как навада, като тя пробва една година навада. Тук като стане лято, жегата голямата, като няма дъждове, то черноземи се напукват, стават едни големи пукнатини. Ти като пуснеш водата, тя тръгва в някоя дупка и изчезва. Може половин час да не я видиш да се покаже водата, изобщо водата. Копаем тогава пак. Така, тук на село по принцип има доста уникални хора и образи. Аз не знам дали ще ви пусна там, дали съм ви пуснал и ще ви пусна подкаста с Байчо. Той е много сладкодумен, мога да говорим цял ден с него. Обаче не искате. Майка ми, тя на много теми е компетентна, обаче тя пък го мрази. Тя като ме види с камерата да снима, вика, махай от и нещо, че го фърля, вика някъде. Там за заблуждаци, тя мрази, защото се на постоянно на телефона. Кой? Майка като види камерата, иска да я фърли някъде. Да. Кой? Майка му. А, аз даже не знам как се търпи. Тук му търпи тя, за нея той загуба на време, не знам си какво. Баба ми е супер. И царевицата. Заплива го сега, пу-пу, не кажи толкова. Бъй, трябва там царевицата да купая, направо не аз не бъдам. Аз нали ти казвам, че имам някакви съмнения. Миналата година, понеже съдихме боб и нещо са развали там. Как се казва ти бръшнароса? Маносва са, не му вика бръшнароса, не? Маноса са, де факто. Нещо пожел тя и нищо не стана. Преди 2-3 години бяхме сяли тук колко, 4-5-6 реда бяхме съдили. Ма то като един дай... килограм боб. 1 килограм боб съдихме, колко реда са тои? 4-5. 5-6. Ма то като роди, ма то много боб, значи бяхме напълнили. Колко кофе? 2 или 3 кофе големи таки са тия белите, които полюваме с... 2 кофе бяха напълнени с боб. Ама замина, изявахме го и него. И тази година няма, тази година си купуваме боб. Еми колко дни, 2 години ядахме боб? 2 години ядахме боб, този дед беше преди 3-4 години. Тогава изкарахме много. Ама от тогава вече миналата година изобщо нямаш. Нямаш. Цъфтя и после не завърза, не знам защо. Еми той нали пожълтя някакви дъждове минаха и са манулса. Трябва да се пръска и той с някакви работи, но сега още да седне, а го пръскам сега като млад още. Те дъждове хитни са хубави, дето пръска, дето цял ден пече и после пръска и те се пише. Сега няма изобщо да пръскаш нищо. Ама мисля, че трябва да видя там, да чета в интернет. Мисля, че се пръска профилактично преди таки си глупо и дъждове. Не знам колко трябва да е голям да подрасне, за да се пръска. Когато пръска, превентивно, предварително. Ни като самоноса, тогава спочваме да пръскаме. Тези гнезда утре, ако няма кой да правиш, където има гнезда, това е по едно тако с колчи. Няма кой да правя, аз направо не знам кой ще правя. Ами не ти го казвам да го правиш задължително, но примерно няма кой да правиш. Може да ги набиш тия салати, пък аз после с шимина с зъмбата и с един маркуча ще ги вържа там към маркуча. Само че тия са много къси. Трябва да ги прекопая гнездата и където не е... И тя майка нали ги чувърка там гнездата? Тя каза, че ги чувъркала, ма. И където и изкарал нито попеш, нито диня, трябва да ги пресея, купера трябва да насъдим. Бие, те са дима. Киприцата.
Абе, колко го направим сега? Не мога да го смятам сега това. Колко направим? Ако завали пак дъжд, тя ден да вали? Е, тя утре го дава да не вали от други ден. Я цъкни лампата, то ми стана тъмно лист. Не пробвай едната, другата. Тъс друга. Нищо запали ние там. Тук по-светло, нищо не светло. Отзая светлата, с угасията си, а другата. Те са три лампи. Ай тази, станате. Тя нищо не се вижда. То светло, още има аз вече, къл съм тута билата. Шефа му не дяд вика, Митко, ми да правим двамата и той като мене, двамата съм кьове, ама той и той като мене е ни слагал чела. Антон само има един чела, ама той не ги носи, ама като трябва нещо да гледа, ги слага и гледа с тях. Вчера, ако трябваше да гледаме, ама там на едно захранване на колко вода е, то пише, ама никът не виждаме, аз му давам лупата да гледа с лупата. 5 волта. Вика на двана така очела не трябва. Викам аз знам, викам аз съм дълго е едно и 25 ли колко трябва да слагам. Ти знам се определяш диоптерата ли? Не, на Антонио чолакът ги сложях, таман виждам с тях. Те са едно ли бяха, едно и половина ли бяха неговите. Но аз не съм ходил на предият и нищо. По принцип, знам, че сложили очела, то всяка година ще отслабва зрението и аз зато и съм мъчен. Зрението има функции да се самовъзстановява. Е сега тъй като и такова хубаво времето, чисто гледаш, сторачва се надалеч. Има там техника за възстановяване на зрението, но то сега нетро няма възстановяване от него. Кой искаш да си вечно 20 години, не можеш? Нали си ти чумитко? Тъка митко е винаги готов. Ай спирайте с камера за хората да им слушат глупости. Тя ще го оставят и наистина те с кое? Автентичния коментар. За кое? Те как си говори, аз виждам за тя, я чукни. Изобщо мая се виждам. Коремът. Само коремо. А тук кой кое кое? Ай тъй тъй. Ай тъй тъй. Тъй се сади. О, пипер, как беше черт пипер? Как се сади пиперо? Дюмано, дюберо. Днеска вторник, коя дата? 14 май, пак съм на село. Идам да се прибирам момичето. Тя вече се уморила, уши работим, а тя уморена. Съди ли тук момичетата? Аз вече се уморих, тъй че другия път. Майка ми обаче работи здраво, тя не уморна. Полива на вода, на такос. Ми аз купах днеска цял ден. Съдилото. Купили пипера, аз моя разсад древния се личи там. Къде? Да видим сега кой ще порасне по-напред. Моя или купешкия? Да ти кажа, тя то се идря... Дед го взе, като е дар, обаче не е изпека. Ще видим сега кой ще се фани. Сега ще видим кой ще се фани най-добре. Бетко, не са ли много близко ревете? Чубите са ли? Ти презрет ги направят. Добре, те е добре. Те как си го направили добре, майко? Така е добре. Ама те да има са още зверят, аз не насяк. Ами там си го тъпкали там, що не да съдите още зверят? Има място да още зверят. Ами ще го махнем, тук е много малко. И добре, ви надолу, що не отиват ими до тука само. Защото... Той цветя ли? Какво е тук? Не, то ще се правим, а другия път трябва тук всичко да се разчисти и тогас. Ми аз може да го мина с светата, защото той са тези въшки за коса ви тук сега гледаш. Ами то слапа да събират въшките само. И ми взима и ги маха, айде, с мутиката и ги изкупай. Той за тебе работа. Знаете, ще отрежда тук долните клонки, където опират до земята. Аз ще имам да търся колови, да набием и на тия другите, където нямат. Така, понеже доста от приятелите ми и тия, които гледат и следят поредицата,
ми питаха защо съм спрял с музикалните загадки. Ами не съм спрял, просто няма време кога да се занимавам. Това отнема доста време обработката на подобни клипове. Не, че нямам идеи за песни. Аз не знам, то просто на хората им харесва явно фалшивото ми пиене и очакват да всеки епизод да има някакво пиене, но няма как да стане всеки епизод да има. Аз така и така съм закъснял доста с качванията на видеота. Ще се мъча да качвам песни всеки епизод, но не обещавам. По принцип, много е трудоемко обработката, да не ви казвам звукозаписното ми студио, къде се намира. Някои ще се побикаят пак от смях, сигурно се досещате. Ами, ще кача сега една добила популярност песничка, която сигурно няма да ви затрудни изобщо, но поне да се посмеете на моите гласови недадености. И аз се притеснявам, докато пее и става една каша. По принцип, отначало се мъчах нарочно да пее фалшиво, обаче сега без да се мъча, то си излиза фалшивото ми пеене. Като няма акомпанимент на музика, на китара, няма как да се получи добро пеене. В принцип, не мисля, че съм чак толкова слош певец. Пял съм доста и по заведения съм пял, и по банкети, и по кръчми. Отдавам се, пея песни от всякакви видови. Те, с които са близкото ми обкръжение, мога да потвърдят. Сега няма да се хваля аз. Като дето казват умрява циганката, аз не се хваля. По принцип, като излезе някоя песен нова или някоя, която ми се е набила в главата и докато си работя, докато си чувъркам разни неща, се мисля някакви други варианти на песента, даже и 18+ там текстови. Доста песни имам с 18+ преработени. И ми се отдават римити, особено ако съм пусал малко там биричка или някоя водка, още повече. Сега вкъщи няма как да се нашора и да ми води римата, но получават римити, само тъй, че нямам акомпанимент, нямам музикално, няма как да пусна тук и даже е фон музикален на тия глупости, да ги пие, защото пропищи YouTube веднага. Надявам се да ви хареса. То явно ви хареса, защото не искате да пускам музикални загадки, значи някои хора се смеят яко на изцепките ми тук. Ами, приятно слушане. Имаше от него пне малко файда, само се блъскаш, отнема ти време, не получаваш и малко блага. Но ще ви кажа, на всички да е ясно, чувствам се тука, даже прекрасно, от сивото ежедневие да избягам за миг и да дишам въздуха чист. И ето, пак съм на село, блъскам с мутиката смело, поцелее от мене, като вода. Но майната му на мене, на кого ли му дреме, че болят ме старите кокали. И ето, пак съм на село, блъскам с мутиката смело, поцелее от мене. Така, ставайте от столовите вече, ако сте попаднали от смях. Музикалната загадка, предполагам, че няма да ви затрудни изобщо. И моля ви, който има възможност, пишете в коментар, поне да има някаква обратна връзка. Дали сте познали песента, харесва ли ви пеенето, искате ли да продължавам да качвам подобни. Аз получавам обратна връзка от колеги и приятели, тук, които се виждам и си говорим. Те повечето нямат YouTube профили, някой ги може да пишат. Ами всеки си има, не мога да се съдя на никой. Получавам някаква обратна връзка, обаче канала много слабо върви от към коментари. Явно там не се играе хората да пишат. И тъй като стигнахме вече и почти към края на видеото, ще помоля тия, които гледат, имат и са абонати или имат канал в YouTube, дарете там палец нагоре, надолу, дали ви харесва, дали не ми харесва.
Това ще помогне много за развитието на канала, да имам място някакъв стимул да работя и да продължава напред. Благодаря ви за гледането. Тук ще забързам кадрите сигурно нататък, ще видим как ще стане. И до нови срещи. Е, вижте пута. Куста. Путете че от свежите тук. Кой ми лесно? Няма лесно в този живот. Иначе няма да ти е сладък дома, ако ти е лесно. Остана малко време тук с жената да подготвим и капковото напояние, с което доста изостанахме, но добре, че времето за сега с нас има дъждове, не е да се поливат на ръка гнездата. Тук опънахме още един маркуч и с тия заготовки, които видяхте в предните епизоди, които подготвям, аз минавам с една зъмба, само правя дупка на маркуча, жената след мене слага тия заготовки с капкообразователите във всяко гнездо. По принцип, всяка година ми отнема доста време, докато ги направя тия системи, но после много лесно става поливането вече, като си оформил навсякъде, като си регулирал капките да върви. Само пускаш едно кранче, отваряш някъде, където ти е удобно близо и тя системата си полива там гнездата. Не е нужно да си играеш, да пускаш вади, маркучи. Аз не знам майка ми как мислите с работа с вади да го поливат. Те като пораснат тия тикви там и бустани, то става навсякъде една джунгла. Просто невъзможно да се полива на вади или пък с лейката, да минаеш да тъпиш там, не става. Две години вече подред тази система работи успешно и мисля да продължа с нея, колкото и майка ми да ни доволства. Затова, че надявам се тук в следващите епизоди да я видим довършена. Аз те почти я подвършахме там, ще видите в следващия епизод, още не съм го качил, съм го подготвил. Но... Има ли нещо тук издърс? Само царица май. Само царица май има. Има тук там е... Намери ли дупката? Да бе, намери. Ами има и тук нещо изкарал, днеска съм ги прокопал. Ако нещо не изкара... Намери ли сега? На всякъде трябва да съм направил дупка. Да бе. Намери, а те?